Добре дошли на първия, на третия епизод на The Binding of Isaac. Така, намесил съм камерата, всичко, правил съм всичко с тъмното и бялото, няма да блести спокойно. Тук... Баба, тихо. Така, тук ще напишем един сид. Сида на Наско, на неговия мап. Като знаете, Наско 38 ZXZ. Не мога да се направя паролата. Така, къв сидът UPN N T B Z. Това е. Сега бе повече батерията. Това е. Ще играем с Азио. С Айзък. Нямаме други хора, които да... Аспа хора. Дай хора. Опа. Ще направим малко камерата. Такава. Аре го кук. Така. Нека се намивирате сърцата. Тук, така. Ще направим нещо подобно. Хоп. Аре бе. Да ти се не види. Това е най-широкото явно. Така. Трябва да го направя предито. Мамка. Така. Ето тук така. Трябва само да се наместя аз с камерата. Идеално. Така, добре, нека започваме. Това е сида на Наско. Нека да му видим сида. Омага, сериозно. Атанас е... Между другото, Атанас умря. Нарочно. Видях му тъпия гаден клип на тъпия гаден. Между другото, тук е кода. Искате да се го запишете. Може да спрете на пауза. Ара умре в букук. Така. Това някакво хапче ли трябваше да бъде? Така. Тук Атанас умря. От тия мухи. Омага, Атанас е много стъп. От тия мухи умря Атанас. Представете си какъв идиот. Представете си. Знам, че това е неговата простина. Какво е това сега? Да фък? Защо съм усмихнат? Аз не трябва да бъда усмихнат. Не трябва. Дяволич. Малко да снижа. Малко. Идеално. Така, окей? Тук. Сега се усмихваш. Сега се усмихваш. Много огънчим. Така да гледам. Син камък. Това е добре. Да изключим огъня. Това представлява един син камък. Ще го струшим. Ще се вземе синото са. Мерси. Нямам ключ! Дяволич. Нямам никакъв ключ. Тука. Тук Атанас умря. Тук. Между другото, аз имам полза в момента заради она негова картичка. Мерси, Наско, за свидът. Съм гаден. Отровата. Половина сърце, но ще го запазим за после. Къв си ти, бе? Милипут? Варил касачки! Монстро! Май! Знам, че на Наско му се е паднал същия. Ей! Тъпа гадна овса! Мама ти стар. Нема го бе! Букук! Майка ти мърс. И така да утре. Умри, бе! Умри! Не към мене, бе! Пас! Кретена! Чай се, къде отиде? Шей, Букук! Не мога ни, бе! Букук!
Аз вземам този демидж. Bitch, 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 and on a hill and it's gone. Another feeling and it's gone, gone, gone. Shit, motherfuckers, bitch, bitch, bitch. Bam, bam. Fucking bitch. О, защо си направила в скрип по дяволите? Не! Това не е честно. Той е Джери Канви, отвратителен е. И така до утре. Оп! Господин Джери, кажете ми, защо препиляхте живота си като черви? Ами, не знам, беше. Това беше защото исках малко дисциплина в моя клас. Ама обаче не се получи. Зато и... Защо умре, бе, пана? Нищо не е стана. Да, всичко наред. Да. Всичко просто абсолютно наред. Абсолютно просто наред. Трябва пак да взема неговата постоянната нас. Вземи, бе, буклук! Утре ли кажеш родителска среща? Да, мокни. Така, окей. Мокни. Така. Тъй като чух от Атанас, че искате да говоря на баба ми, няма да се случи това. Драги зрители, няма да се случи, ви млади меринджеи. Аре, бе, буклук. Какво се казва? Не да пърдиш пред публично място, че не е прилично. Абе! По-нагоре. Така. Добре. Че може да се облегна тук. Това се вижда като злато на камерата, ама иначе е зелено. Вижда се супер златно, ама иначе е зелено, казвам ви. Абсолютно зелено е. При вас се вижда може би златно, но при мен е абсолютно зелено. Да, това не мога да го отключим, защото нямаме никакъв ключ. Тук, защо ме избиха демиш? Миналия път не ми избиха. Нещо съм се натоварил. Махи се, бе! Буклук ще имам. Дай, бай, буклука. Сега, мама ти. Просто! Ооо, кашо мреже! Чакай, знам къде има сърце. Ще го взема. Трябва да си взема сърцето. Чом? Не мисля въобще за нищо друго. Тръгвам си. Чао! Прати поздрави на Мери Джейн. Така. Още по-добре. Кажи на Леля М да изведе кучето навън. Притисни ме по-силно. Пада мрак. Това не е вариант на мръзна. Винаги съм се чуил как може толкова добре да го зира. А кога ще имам на Assassin's Creed не скоро, защото съм супер маниачен до подавайния галайзък. А ти какъв... Кои са тия малки бомбички, дете стреляш, бе? Урод! Тъпи си! Ама тия малки бомбички бият малък демидж. Кой ти каза? Майка ти! Ти пако... Мама ти дай ба! Леко. Единият Джеф се отива, мах се! Фак! Шит! Мале, дай уса, ще я пробия! Ако не дай ти кратка пауза преди да продължа да блъскам, ако се чуете по клава, блъскам по клавиатурата. Така. Тайна! Открих тайна стая! Без изобщо да знам! Мерси, игра! Благодаря ти! Тази тъпа стая, вручвам. Те е паф, бати!
ти якото. Маля, колко е мазна, просто не знаете от тук. Казвам ви, изобщо не блести. Мисля, че не блести на клипът. Следващия път, ако трябва, ще го направя на много малки резолюции. Да взема тъпотията. Не, знаеш какво? Няма да взема тъпотията. Знаете ли що? Защото тази тъпотия ще ме развали цялата игра. И защото на всяка стая се променя облика тия уроди. Сега как ще се измъкна вън между двамата. Това беше невероятно. Не знаете колко е мазна в момента. Просто не знаете колко е мазна играта. Другото, при вас не се вижда се прекрасно камерата. Но при мен, знаете ли колко се вижда на половината, няма никаква камера. Добре, аз защо нямаш да включва, човек? Ти тъп ли си ли да? Тъп ли си ли да? Тъпи, по-тъпи няма става. Стегни се. Тъпи, по-тъпи няма станат. Оп! Трябва да биш демидж. Букук! Майка ти! Нищо не съм казал. Не сте го чули от мен. Така. Аз само... Ела ми. Букук. Стига се пардял, бе. Много бъб си ял днес. Само тая пчела пак да ми са нахълти. Ще я смачкам. Здрасти, брат ми! Как правиш? Гледам тук един филм за лесбийки. Лесбийството е лошо. Шит! Акама! Какви са тя хора, бе? Това не са хора, бе. Чакай малко! Букук, ти ли искаш да ми се изпречиш, Ти ли? Мале, та пчела мъртва. Та пчела мъртва от мене. Каме. Ето го е! Би пчелата! Умрима, урод! Така да ми пречиш повече. Ти се не види, пчелата да се не види. И той джара... Много манери, иначе. Оп. Убих единия. Слава на Бога. Едвам. Дейва. Бе, Букук. Ела се вземеш месото. Бай, пиш по бели гащи. Бай, дай по бели гащи. Здрасти, брат ми. И така до утре. Така ли, бе? Урод Шиван! Махти са от мене! Ти крещя като момиче вече. Голям шит. От крещени като мъж станах крещени на момиче. Давай, още малко. Можеш. Давай, ти си лайно. Човек срещу лайно. Човека печели! Мисля, че сегодня ще спечеля, но не се получа, дами и господа. Тя ми се взела сърцата. Изобщо ми пука. Само се взема и тама. Тара! Това парашут ли трябва да е? Има парашут! Няма хора надолу, ще съм пич. Да. Аре. Да. Прости. Бро, ще отида да вземат сърцето, ще приключва с това клипче. What the? Добре. Да речем, че нищо не е станало, че това не се е случило, че Драго е професионалист и не е губил никога. Това ли го няма го повярвам. Искам тази стаичка да мина. Ще по-прякичка. Опа! Изя се игра. Защото те бих. Разбираш ме. Дай газ. Дайте всички. Гопак. Така. 100 път пак се маха от България си. Простете. Идва много малко, ти седни. Стопи. Трябва да приключвам с този епизод. Надявам се да бъде ни ги вазък, да ви е харесала. Добре, това беше екранът. Мале, колко сърца имаме. Това беше край на този епизод. Надявам се да ви хареса. Това беше всичко от мене. Абонирайте се, коментирайте, лайкайте и чао от мен. До скоро!